Сега поглеждаме към темата. Ясно ли какво се случи вчера в Народното събрание? Много хубав въпрос. Какво се опитаха да направят депутатите с мораториума и всъщност защо ГЕРБ, опозиционната партия, предложи нещо, което би трябвало да направи всъщност управляващата коалиция от 4 партии? Тази тема повдигаме в следващите минути с нашия гост, доцент Борислав Великов, който е бил председател на Народното събрание. Добро утро. Добро утро, благодаря за поканата. Не е ли изненадващо опозиционна партия да в коалиция, в случая ГЕРБ СДС, да събере 186 гласа и тя да поведе с една такава тема мораториум върху цените на ток? Имаше така някакви определения, че това било динена кора или шлюпка от банан или нещо такова, но истината е, че смятам, че Народното събрание така като цяло мисли за хората и то беше демонстрирано по този начин. Да, вярно, излезе от ГЕРБ, може да излезе и от другите партии. Това, което ми направи така не съвсем добро впечатление, отношението, което взеха десните партии, моите бивши колеги от Реформаторския блок, Демократичната партия, ми там има такива великолепни специалисти, като Мартин Димитров или господин Ганев, които можеха да кажат, чакайте, дайте да помислим, тези неща не стават така, трябва да се намерят съответните баланси, да, хубаво. Ще замразим за 3 месеца, както примерно са направили и в Румъния или на други места, цените за битовите потребители. Но какво ще правим с онези, които произвеждат, с бизнеса, които в момента плащат тока около 440 примерно лева за мегават час, което е много. Има предложение на Асоциацията на индустриалния капитал в България да поне 2/3 от тази надплатена цена да се върне чрез печалбата, която има АЕЦ и другите държавни, да ги наречем така, енергопроизвеждащи предприятия. Всичко това не се направи вчера. Понесени така на крилете на доброто чувство, че сега ще направим нещо за хората, веднага тук сега ще... Малко така, като че ли поизбързаха колегите и днес ще трябва да си поправят нещата. На какво отдавате обаче именно това бързане, липсата на реакция? Това е изключително важна тема, която минава без обсъждане и дебати. Така е. Мисля, че просто има така известна незрялост. Не мога да обвиня колегите от ГЕРБ, разбира се, защото там са, макар и по-малко на брой, доста качествени и умни хора. Защо така постъпиха без предварително обсъждане, без да се вземат предвид всичките необходими баланси. Но така или иначе, по принцип, смятам, че трябва да одобрим желанието на парламента в неговата цялост да направи нещо за хората. Но то не е достатъчно само за битовите потребители да се направи. А как гледате на идеята да се създаде на целия този фон и хаос временна комисия, която да се занимава с енергийната криза и проблемите? Ами не е лошо да има временна комисия. Аз самия съм бил председател на две такива на времето. Има смисъл от тях, но времето е малко. Времето просто... Мисля, ДПС подчертаха за това, че ако искаме да отложим решаването на един проблем, правим именно временна комисия. С какво ще помогне тази временна комисия? Тя ще помогне най-малкото с предложения за някакви законодателни промени, които да гарантират именно тези баланси, които в момента не са взети предвид и ще може да... Защото ако сега се замръзат цените за битовите потребители, но останат високи за бизнеса, то какво става? Всичко това, което бизнесът трябва да надплати, той ще го върне като повишаване на цените. И в крайна сметка хората, вместо да спестят 10-20 лева за ток, ще трябва да платят 100 лева за други някакви стоки и услуги, които иначе няма да и да ги получат. И това, което ми прави впечатление, от много години се говори, даже аз участвах там с колеги в разработка на Световната банка по отношение на ВИК операторите и цените на водата. В крайна сметка, колкото и така грубо да прозвучи в момента, без ток, като че ли може някакси, а безпарно, много хора в България са безпарно, нали така, но ако няма вода... Оказва се, че ВИК дружествата са силно свързани, обаче те зависят от цената на електрическата енергия. Разбира се. И са притиснати и там да вдигат цените и искат... Те са притиснати, а не могат да ги вдигнат. 30%. Не могат да ги вдигнат. Като не могат да ги вдигнат, те не могат да инвестират в водопроводната мрежа. Течовете са, знаете, 60-70% течове. Това е безобразие, толкова ценно природна даденост да изтича така и да не стига до нас. И по-малко ще стига, ако не се вземат мерки сега и за ВИК операторите. Тази водна помощ, за която говорихме, както има за социално слабите, както има за електроенергия или за дърва и така нататък, трябва да има и за водата. Някакви, може би, минимални кубици вода, примерно по 90 литра на ден,
бяхме изчислявали на времето около 2,7 кубика на месец за минимално така хигиенни и други нужди, да има на ниска цена, а останалото вече да бъде съвсем пазарно определено. Социална цена. Ами, да, социалната цена има да бъде за определен брой кубици. По същия начин, може би и за електроенергията трябва да бъде. Пък който иска да си отоплява голяма къща или басейн и така нататък, ми ще си плати пазарната цена. От темата, с която започнаха новите... И последно да кажа, за бизнеса също е необходимо още веднъж това, което се казва, нали, от работодателските организации, тази надплатена цена в момента от производителите да бъде компенсирана поне на 2/3. Тогава няма да има някакви големи катаклизми. Доцент Великов, ще намерят ли спойката и баланса новите депутати, вие сам казахте, с техния ентусиазъм и по-старите и опитни парламентаристи? Какво бъдеще чертаете на 47-то Народно събрание? Ами аз му чертая добро бъдеще, защото съм оптимист и защото уважавам парламента като най-стабилната и най-важна институция в страната. Така че, ако те обаче искат да градят и занапред своя авторитет, не трябва да се повежда така само по моментното чувство. Сега тук ние ще ги сгънем тия там производители и всякакви такива изедници. Така не става. Трябва да се вземат преди всички необходими крачки, които не са направени. За тук трябва малко да хвърля топката и в полето на ГЕРБ. Ами, тази разработка на Световната банка за ВИК, операторите за цените на водата и така нататък, тя от 2013 и 2014 година. От тогава Проспано време, разбира се. И сега вече натупването на много такива фактори дава такова неблагоприятно отражение. Благодарим ви.